Тъй рекох с нощния жена. Тя каза, че днес ще ми отговори. Ама да ти кажа право, няма да иде на драго сърце. Защо? Мен трудно ще ме мръднеш от тук. След това, вчера говори с някои доктори. И тези лекари нямат представа какви ги дрънкат. Но моето желание да имам деца е толкова голямо, че аз съм готов на всичко. Но поговори и ти с някои лекари. Вижте какво ще те посъветват да направя. Между времето, аз ще се обадя на жена си. Ще се видим след това. Да, се заповядай. Не вярвам на света да има по-голям глупак от този. А колко го още скривила съдбата. Има си богатство, хубава жена. И глупостта на мен се влича да има тази полза, че Калимака може да се надява. Ето го него. Къде ходиш, Калимака? Чакайте да се откачиш от мен след часа да поговоря с теб. Да, познаваш характера на този човек. Толкова нерешителен, че трудно би напуснал Флоренция. Аз го позабавя. Се притеснява. Вярвам, че ще можем да го заведем, където си поискаме по наше желание. Само, че не знам дали това ще е полза за теб. Но защо? Ако напани ходят всякакви хора. Тук виж там се намери някой друг мъж, комуто Мадона Лукреция се хареса, както и на теб. Но какво да правя? Ако можех да спя още, ако можех да ям спокойно, щях да чакам, щях да съм търпелив, а те няма. Ако не предприем нещо, трябва да умра. Не се обличай толкова. Най-добре ще да продължим с нашия план. Да изпратим доктора на парите и не да се захванем с нещо, което част да облегчи мъката ми. Чуй сега, докторът ме натовари с задачата да му намеря лекар. Искам да направиш така. Да кажеш, че ти си изучавал медицина във Франция. И си представя, да, ти, доктор е глупав човек и ще ти повярва, че си умен и ще можеш да му направиш впечатление с няколко латински думи. Да, какво може да ти харесва? Да. Добре. Аз ще отида да поговоря с доктора, а ти стой тук. Ще те послушам, макар да се опасявам, къде ще ми да наплетя. Ако ти го доведа, то има смисъл, в който ще говоря и аз. Добре. Доктор Калимако, за да сбъдне всички ваши желания. А той в Париж е правил чуден сън. Ами? Да. И не се чудете, че тук в Флоренция той не практикува неговото изкуство. Първо, той е много, много богат. И второ, мисли да се връща във Франция. Брат, това е най-важното. Защото не искам да се забъркам в някоя каша и накрая да остана на сухо. О, не се притеснявайте. Само за едно може би. Трябва да се притеснявате. Какво? Да ви откаже да се вземе с вашия случай. За тази страна на нещата ти се доверявам напълно. Колкото до познанията му на лекар, на мене разчитай. Аз ще ти кажа колко струва неговата наука, като поприказвам с него. Разбира се, именно защото ви познавам.
ходите да се говорите лично с него. И той с външния си вид и с знанията си, като ли ви впечатли, името ми да не е Лигурий. Добре, да вървим в името на нашия ангел-хранител. Но къде живее той? Точно тук, срещу вас на площада. Сигурно неща. Кой е? Тук ли е Калиматор? Тук е. Защо не казваш доктор Калиматор? Абе той не обръща внимание. Еди да говориш така. Отдай му необходимото уважение. Ако доктора се обиди, ще откаже да ни помогне. Добър ден. Бона диез, домине магистер. Обезмолно, домине доктор. Как ви се струва? Отлично, Бога ми. Ако искате да говорим, така че да ви разбирам, защото иначе ходим на палка. Добре. Кажете сега, какво добро дело ви води насам? Ами, как да ви кажа, нямам деца, а много бих искал да имам. Аз съм учил толкова години в Париж, именно за да мога да помагам на благочестиви хора като вас. О, много съм ви признателен. Ако някой имате нужда от моето изкуство, с радост ще ви услужа. Но нека се върнем древно страна. Решихте ли, кои бани са най-подходящи да предразположат жена ни към забременяване? Знам, че нашият Лигурио ви е изложил каквото му бях възложил. Истина е, но за да ви дам лекарство и да ви предложа бани, но трябва да разбера причината за безплодието на жена ви, защото причините могат да бъдат много и най-различни. Това е най-способният човек, който изобщо може да се намери. Има още едно нещо. Причината за безплодието на жена ви може да се крие във вас поради безсилие. Безсилен! Аз! Ха! Че в цяла Флоренция едва ли може да се намери мъж по-твърд и по-цъфтящ от мене! Щомете и не се притеснявайте, ще ви предложим лек. Добре, но не може ли да намерите по-подходящо средство от баните? Не бих напуснал Флоренция с желание, а и жена ми също не би. Ама разбира се, че има. Доктор